Здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Кристиян. Тук ще снимаме клип на Майнкрафт, разбира се. Както виждате, малко съм поиграл. Малко ресурси. Намерих 3 диаманта. Някъде отидох надалеч. Намерих мина. И намерих айрон и голд. Направих си айрон неща. Къде това зомби бе? Няма го. Добре, там не съм продължил. Вау! Така, убити се зомбитата. Сега, днес планирам да отидем, аз по-отидем да съберем пшеницата. Вау, това ще го експорна сега. Не, първо ще експорна мината, айрон. Ще си направим ферма за крави и за овце. Но овце не знам дали ще намеря, което е гадно. Вау! Кое ниво съм? 20. Добре, тук ще... Там ще съм... Тук да надая на диаманти. Не, няма да пусне там да сега. Не, всъщност... Не, няма. Защото тук няма къде да си има кино. Така, да си обера колчето. Защото ще ни трябва да си имам стак в къщата. Айрона. Ще дойда в някой друг път. Ще експорна цялата мина. Но мисля, че няма да снимам, защото ще е малко тъпичко да експорвам мина. Но не знам, може в този епизод. Епизода ще е 15 минути. И ще трябва да го следа, за това бързо да отиваме да си правим фермичката. Вау, голд е, това ми трябва. Ще си направя голд брони. Не, айрон ще си направя, ще търгувам с селянина. Това тук не ми трябва. Да, тук се връщаме на същото място. Да. Спорнахме го. Добре, сега откъде се приберем? Интересно. Още голд. Вау, този път е повече. Имаме един вариант как да се прибера. Затова ще... Сега... Къде дойдохме? Аз не се ориентирам в пещери. Затова ще продължим натам. Да се изкачиме. Аз дойдох някъде отгоре. Ето там, да. Ето го намерих. Ориентир. Така. 2 ми остана и ще ги схъба за така. Но няма така да стане, защото... Така. Това тук няма да се трябва. Вау, колко ще го бера, защото за лева. И ето пак голд. Ето къде да се светнаме. Да не ни дойде нещо с гръб. Имаме и ние голд, мисля, че 10, не знам колко. Няма да падаме тук. Не, ще паднем, за да не се... Не.
24-то. Всъщност ще се върнем, защото нямаме торкил и дърво. Да, от тук. Откъдето бяхме? Така. Пак ли трябва да събирам кабелто, защото се обърках. Така, 12 ще ми е предостатъчно. Ох, за малко. Слава Бога, че не паднах да събирам пак кабелстон. Айрън, разбира се, ще го бера. Яко, много айрън. Там мина. Няма да е минута повече, да, 6 минути. Още... Колкото още ще го гледам. Да не решиме, защото няма да ме пусне в YouTube. Уау, чувам монстъри. Което е странно. Къде? Като няма това, може да отивам на го. Да се пишем меча така. Айрън. Чудо. Тази мина е хубава. Ще дойда пак да... Сега в този епизод планирам, ако ми стигне времето, ще си направя и... Знаете кое? Демонтирка. И следващо ще снимам, ще поиграя малко без да снимам, защото да намеря диаманти за чародейската ария на български, защото не добре в името. Така, 34, 16. За enchantment table ще събираме. Сега ще се седи. Тук съм си събрал. Добре, сега да отиваме. Да съберем синичка. Не, първо да съберем тук дърво. Има още. Това е доста голям сел. Не знам, ще ги правя по скалички. Има скалички. Ще направя точно срещу моята къща. Тук ще има фермички. Това 8 ще стане на 32, но 32 нямаме достатъчно, още едно дърво. Яко, че паднах много близко до селото. 12 книги, няма да се стига. 9 айрон за един минерал, 20 кол. О, чакайте, сега ще си за 20 този за 20 кол. Ще взема един минерал. Няма да си го дам целия. Сега да намеря един с димата. Full iron. Аре бе, ура. Къде това с... Не е тук. С емерал, с динята. Сега да видя да не е в къщата. Не е в къщата. Моята. Не е в моята. Да затваряме вратите. Добре, къде отида това с динята? Дано съм го изгубил. Не е тук. Да, те повечето са там. Тук няма никой. Ще оправя пътя на селото. Само да се намеря този с... Няма. Супер. 8. Да, един емералд си отиде на вятъра. Не, може да е там всъщност, но да не...
Или си, чакай бе, ей. Ох, не. Ох, не си ти. Не си ти. Не си ти, не си ти, не си ти. Къде е този с динята, бе? Избягал ли? Ти ли си? Не си. Избягал е този с динята. Жалко. Ще го потърси, а? Колко стана? 10 минути бързо трябва да го правя много бързо. 10 минути. Майко, 5 минути само. Само 5 минути да направя всичко. С пшеница. Значи... Значи 1, 2, 2. Така. 18 и 1. Че е още да направя. Трябва малко да се спасиме малко по-бързо, защото нямаме време никак. Мисля, че нямаме стигнат. Те са за мене. Така. Тези не трябва това. Вау! Къде отида, бе? Оборудване. Ловец на чудовище. Добре. Бързо да се... Гледа тук, бе. Ох, да не превиша клипа. Отивам да си взема едно бързо. Един бърз. Не, едно бързо закуска. Аз па закуска. Да ходим на... Тъна да ми стигне времето. Ето го ще го направя. Вау. Не толкова малко. Как се изложиха? Вау, как се... Колко е клипа? Вау, 13. 2 минути. Само 2 минути. Вау. Мага. Това 2 минути няма нищо не стига. Да, ще качвам всеки ден. Ето видите, вчера качвах. Да, стигнаха ми за бая гледания. 66. Да, това по-ще го направя извън епизода. Така, колко е? 13 +1. 14 минути. Дайте крави, идвайте с мен, айде! Идвайте с мен, крави. Така, епизод 2. Айде бе хора, айде бе. Вие не сте хора, сте животни, ама айде по-бързичко малко. Какво стана с нея? Айде, идвайте. Влизайте вътре, така, браво. Айде ти влизи, така. Айде правете любов, айде бе. И това ще е за този епизод. Дано сте харесали клипа. Абонирайте се за мен. Да, ще ви покажа следващия епизод в Френскайпа ми. И това е. И чао!